Go! Здравейте! Аз съм Люси Дяковска. Люси е известна като червенокоста Люси от No Angels. Люси Дяковска е единственият български изпълнител, който има десетки златни и един двойно платинен албум в Европа. Пяла е на една сцена заедно с Енрике Иглесиас, Кайли Миноук, Мадонна и Ролинг Стоунс. Разбрах, че съм известна на едно наше участие. Дори знам и датица. На 16 февруари 2001 година, когато имахме първото си участие пред публика. Ние излизаме и още по време на представянето ни като следващ изпълнител, чухме как публиката полудява. Дакеше! Дакеше! И видях за първи път плакат с мои снимки, с моето име. Хиляди хора, които да пеят заедно с нас. Фактът, че знаеш, че тези хора са пред сцената и остават, за да те гледат, е, бих казала, величествен. В момента, в който излеза на сцената, се чувствам като най-големия човек на света. Дори и да съм 1,60. Когато заминах в началото за Германия, най-трудна беше раздялата със семейството. Дядо ми до последен момент беше, мисля, че най-големия ми почитател, фен, може би човека, който най-много оценяваше това, което правя, без без негативност. Много съм щура, да. Люси Дяковска е участвала в едни от най-гледаните екстремни шоу-програми в Европа. И съм горда българ. Das ist leider nicht unsere Nationalhymne. Ach, von wem ist sie denn? Aber es ist unsere Flagge. Aber unsere Nationalhymne geht so. Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява на Пирин. Давайте. Вундава! Влизам в къщата, за да играя една изключително интересна игра. Искам да бъда добър пример за младите хора. Мисля, че съм човек, който може да бъде за пример. Аз не влизам в къщата на Ви Брадър, защото ми е скучно. Аз влизам, за да стана още по-добър човек и, разбира се, да победя.